И здравейте хора, съм Нисовагенески екран, PvP Extreme PvP и... Голям фейл. Не. Аре бе, майна бе! Тъп бандикам. Добре. Като към праща телепорт. Добре, все пак ще снимам. Все пак ще снимам това, тук ще го държа, ако не ви пречи. Кажете хай на YouTube. Чакай, спрям. Чакайте хора да се направим. Чуваш? И така. Днес е рождения ден на Пайлок. Искам много да го гледа този клип. Да, много ще в училището. Дрън. И ай. Ще поча ли? Добре, правя пауза докато почнем. И айде, секунда. И хора... Чакай. Почна ли да снимам? Да, снимам. Много съм шибак. Даде. И започвам мега евента. Дами и господа, много напрегващ момент. Експлозии. Маре, човек, може да се пусни чата, ако си пише. Ще поговоря се малко на цигански, нищо не знам. Какво да кажа, здравейте YouTube, ще кажа на цигански. Кондърс, пондос. Окей. Значи, здравейте YouTube. А сега хай, Мондарс. Мондарс, хай. Окей. Надявам се тук, като съм сложил бандика, не ви пречи, не знам, пишете в коментарите, ако искате. Отварят се честовете и това ще е яко. Мега як евент. Това е много вече. Това ми е ендър често хора. Това е най-якия евент, който съм виждал през целия си живот. Добре, преси на почало, не знам що, кешно. Нямам съд, колко ми пише, как се даде. И колко време стана какво не ми е ясно. Това ще го направя 10 минути, защото спичува, искам да гледате повече евент. Сметам. Съм фидиш. Всички мятат лъкове, дами и господа. Ще бъде напрегнат матч. Няма сам. Йес! Що са еднакви айтемите по долици? Окей, трябва ми спитки сега. Окей. Чакайте ми да метам много място в инвентар. Аз в инвентара. Тата да е друго глупости вече.
Имам много. Някакво отопление много. Имам много. Почивка една минута. Това е най-якия евент. Поздравявам те, пич. Да си жив и здрав. Омага. Диета с лопатка. Аре бе, една стрела, моля ви са! Някой да дръпне една стрела, ще печелва. Една стрела, легендарна е тя. Щях да се дръпна за малко. Окей. Добре, сега ще говорим с един пич. Pro Game Game. Мисля, че сте го чули преди, като сме говорили. Добре. Днеска петък ли е? Петък ли е? Окей. Кажи хай на YouTube. Въпреки, че снимам с бандикам, както да е. Къде са всички? Къде са всички, бе? Той къде е? Някакъв идиот, той къде е? Така. Виктори, ухо. Аз имам много спитки, мой човек. Отде, бе? Взели някакви сетове от евента? Добре, що ти начути? Сериозно. Моя Pro тройка... Омага, какъвто сет. Protection... Моя Protection 4 Fire Protection 3. Омага, това ми напълни целия инвентар с питки. Аз ще ги излум тя всички, защото ти е много. Нямам нито една, не го слушайте. Добре, ще съща само 4 за всеки случай. 4. Той ми е дал повече от 4. Много повече. Ще направя клипа 10 минути, хората малко са кефт на евента. Как фейлвам. Теч. Мадапакарич. 5, 4, 3. Бързо, бързо. Спид. Кико е спид. Да, казвам се Калин. Нещо странно. Не виждам, че си първи, мерси, че ме каза. Да, аз съм нуб на... Нуб съм тук, тъй че не ми се подигравайте без подигравки. Омага, не е в лабиринта, мразя го. Дайба лабиринта и дайба. Извинявам се, но... Просто. Омага, аз се върнах в началото. Къде беше Итко, да ти минали го? Ние сядаме тук, сивака. Човек, къде е изхода, бе? О, мина го! Бро. Спицката ми почти изтече. Шпи още една. Кога му мина, бе, майра? Ама той кога го мина? Аз още не съм минал половината. Запалих се, естествено, дами и господа. Няма. Имам Fire Protection.